Хора, аз съм Нони и днес ще ви покажа как да играете на новата версия Minecraft 1.6.2 без да сте си закупили играта. Първо, този линк ще го има в описанието на клипа. Копирате го и отваряте съответно вашият браузър. След това поставяте това. И то тук цъкате download, но аз вече го имам, затова няма да го тегля. И това ви е, ето го е файлът. След това го отваряте. Нали, го лънчвате. И ето това е. Първо, ако искате да си смените никът, защото то ще бъде плеер, давате nick changer. И тук съответно го отваряте. И ето той ника ви е плеер и вие го променяте както си го искате. Давате OK. След това your username has been sent to fire. След това цъкате Minecraft, където пише. И ви се отваря това. И изчаквате да ви зареди. Ето и тук давате play offline. И тук чакате, нали, да зареди. Ето зареди. И самата игра се включва. Нали, самия лънчер се включва. Тук настройки, всичко както си трябва. И даже ще ви покажа кои са новостите в самата игра. Сега само да ме логна в сервърът. Аз пък в сервърът, в World-ът. И така да ви покажа новостите. Така. Едното е ето това, наречено Carpet. Има от всички. Това е килим. И може да го слагате върху всеки материал, върху който искате. Даже ако цъкнете върху един карпет и той слага над него. Над него се слага. Другото нещо, което е с horse. Това са яйцата и даже някой път се получават малки кончета. Ето е един голям кон. За да го опитомите, трябва да цъкате на него с ябълка. И така ще го опитомите. Другото е такова хорс броня, която може да я сложите след като скачите на коня. Не мога да цъкна. Ето, даже го опитомих вече. Сега, ето мога да цъкна и тук я слагате самата хорс броня. И сега фен. Защото за да завържите някъде конят си, взимате fancy lead, което и след това цъкате с десен бутон на него. И десен бутон на това и то завързва конят. Сега конят ви няма име. А за да искате да го кръстите, ви трябва envil и name tag. Name tag се намира в Mineshaft. След това пишете някакво име. И съответно ще ви иска левел и така. След това давате така. И като цъкнете с десен бутон на него и конят ви вече е кръстен. Другото е, че ви показва колко атак демидж има. Кирката има 5, брадвата има 6, лопатата 4, което няма. Мечът е с 7. Това беше предимно, което исках да ви покажа. Аз бях Неон. Това беше ревю на Minecraft 1.6 и как да си го сложите. Абонирайте се за мен, дайте положителен вод за клипа, очаквайте следващите епизоди вече на поредицата и до скоро!